Здравейте, приятели! Аз съм вашият любим Том, разказвачът на вицове, и съм тук, за да ви разкажа поредния смешен вид. И така, репортер взема интервю от известна певица. Първи въпрос. Казват, че обичате само богати мъже. Вярно ли е? О, това изобщо не е вярно. Аз обичам весели мъже. Какво съм виновна, че сред бедните няма такива? Хе-хе!